Ай, пак натам. На къде? Нататък. Това не е ще горе там. Ще притичаме до горе.
Браво, паре! Герой, тук ли е минал? Направи ли материал за тази шутка? Еми, още набирам. Чакай! А, либетката с водно охлаждане. Ти ги върна всичките! Казах им, ако искате! Колко е штангата, се отказа? Не, аз кога да им казвам, мога да им кажа, че има тапа сега, реши да чака, тук да чака. Аз не знам колко време от дето тук. Еми, мога да поки надолу листа. Пуши, пуши! Кога си минал ма към 11 часа, сега 12 и 10. Значи един час съм се забавил тук. Там някъде? А? Един час. Да, гордо. А не знам колко е бонуса. Ако е час и 10 минути, екстрема по 2. Значи горе-долу си... От тук нататък е лесно вече. Нямам представя, че... Ей, не, там се чуваше нещо нагоре. Няма докарака само до контролата. Нито съм го минавал, нито нищо. Да, това е така. Ние пак лекарите направим. Ние пак лекарите направим.